Здравейте на всички, аз съм Флапи и това е моята кандидатура за World of Minecraft, т.е. новата кандидатура ми за World of Minecraft. Първата явно не се е харесала на повечето хора от сервера, да не казвам всички, затова ги помолих и съответно казаха, че мога да направя и втора, и ето е втората кандидатура. Съответно повече се постарах, защото мислех, че не трябва да се влагат няколко старания в една кандидатура, но щом се налага, се постарах и ето е като цяло моята кандидатура, новата. Така, ще започнем първо с главните къщи, а след това ще ви обясня как успя да направя този път и въобще абсолютно всичко както ми е хрумна. Сега, както виждате тук, имаме стаечка, съответно, и един вилиджер тук. Да, тук има чест, който има книга, за която можете да пишете за кандидатури. Ето аз съм се записал. И да, просто реших да добавя нещо. Ето тук имаме Envil, Burington с бутилки вода и един диамантен сет и Speed Potion към същото. Speed Potion, как? Няма значение. И сега тук, както виждате, имаме две печки, Ender Chest, Bookshelf, Enchanting и Crafting Table. Колкото да използват място тук и да допринасят за уют, мисля. Да. И сега се качваме на горният етаж. Както виждате, самата къща и въобще кандидатурата се постарах да бъде в medieval стайл, защото така ми харесват къщите и мисля, че се получи доста до тази къща, като за medieval стайл. Тук главната причина да сложи тези стикови е освен, че ми харесва блокът, ами и също така, понеже беше Хелоуин, аз завърших кандидатурата на Хелоуин. И да, като за штрих, мислех да ги добавя. И тук имаме Envil, Enchanting и Bookshelf-ове. Тук реших да добавя нещо, за да не стои така празно и сложих два честа, в които няма абсолютно нищо. Ето тук, както виждате, имаме тераски. Тераса, така къща трябва да са тераси, иначе може и да няма тераси, но все пак аз реших да добавя. Сега набързо ще обиколим терасата. Тук, както виждате, се получи доста хубаво за повече пространство, поне така на мен ми изглежда. И нали като цяло сега ще обиколя колкото видите всичко. Влизаме вътре, отварям вратите и отиваме в следващата къща, която също много се постара. Не къщите, ами нещо като замъче. Ами нещо такова. Ето го началният вход. Ето тук влизаме и тук, както ще нищо толкова трудно. Ето тук имаме диамантен сет. Тук реших да направя... Опа! Това ще е проблем. Но няма значение, после ще го правим. Както виждате тук, тук се вижда целият дворец, за като цяло. Той е един дворец. Така, момент да оправим тая кочина тук. Така. Секунда, извинявам се за което. И тук било, може ли да съм тук? Окей, готови сме. Ако чуете, тези оръжия са ми за мобове, но аз съм написал в момента, нали, за да не се спамват вече места нещо. И също така за различните мобове, които ми ядат пшеницата, като например овцете. И затова вече никой не сме да дойде тук. И да, сега, ето тук съм сложил брони, тъй като все пак боен дворец, трябва има нещо такова. Също така тук имаме друг верижен сет и мисля, че там беше златният, да, тук е златният. Да. И тук отново отгоре имаме такива манинки покривчета, от които можем да наблюдаваме, да си целим някой, ако искаме. Ето, например, оня кон там. Не го учих. И... да, да, светая. Няма значение. Окей, последна стрела и това е. Добре. Не искам да се разсейвам, за да ви покажа набързо нещата, които имам да ви показвам. Това мисля, че като цяло, ето тук е Iron Setup.
И да, като цяло е това по това блокче. Знам, че изглежда толкова празничко, ето тук просто не ми идваше на идея какво да сложа и реших да го оставя така, пък както решите вие, така ще го оцените. И да, като цяло е това, а сега тези две фонтанчета, които реших да направя, плюс, както виждате, тези лампички, дърветка, около къща, онзи покрив с комин и съответно самата къща. И да, ето тук по пътят, както виждате, съм сложил рандъм блокове, но не мислех да е като миналата кандидатура навсякъде да наслагам блокове, изобщо не се вижда тревата, тук все пак все някъде трябва да се вижда трева да си има. Все пак това е медиевал стайл, а не някакъв градски вид от новите блокове, например. И да, като цяло е това по пътечката, а тези фонтанчета тук не мислех да го направим точно фонтан, но идеята ми не ми се получи кой знае колко хубаво, но мисля, че се получи горе-долу приличен фонтан, както виждате и там, но обаче този вече се излива всякъде. Тук съм сложил хращата с съответно фенс и торч върху тях. Ето тук съм сложил фенсова, ето тук, както казах, заради Хелън. А тук имаме дървета върху тях, релсички. Просто исках да добавя нещо до къщата, тук да не стои така празно. И да, като цяло е това. По самата ми кандидатура, ето тук виждате дървета с диня до тях, т.е. диня не трябва да бъде тук. И тук съответно съм наслагал още колкото да има нещо около самата кандидатура. Фенсове, както виждате, това го направих с болмил, да не мислите, че съм като някой маняк съм наслагал навсякъде трева. И тук отново виждаме фенс с торч върху него и там една досадна оставка, да надявам да не дойде, защото лошо и се пише, ако дойде. И да, като цяло е това по моята кандидатура за World of Minecraft. Надявам се този път да ме приемат, защото доколкото разбрах, мисля, че приеха и още един нов човек, но все още не съм запознат с името му. Защото не съм гледал много епизоди там, откакто започнаха да пускат кандидатурите, реших да си работя по моята. И да, като цяло е това по моята World of Minecraft кандидатура. Надявам се да ви е харесала. Аз бях Лапи. Завършвам с мен сега и до скоро!